Георги, тъй като, доколкото знам, сте били част от различни комисии в НФЦ и тук в БНТ, какви филми трябва да се влагат най-много средства? Ние, като кинотворци, разчитаме много на държавната помощ. Това са парите на данъците на хората. И като харчим парите на тези зрители, да правим филми за тези зрители. А не да си правим някакви си измислени наши арт-филмчета, които да ходим по треторазрядни фестивали и да печелим някакви места там и да се бием гърдите, че сме големите творци. Нашите филми, вече 4 филма сме правили с Весела, са доста неподкрепени държавно. Надяваме се в бъдеще това да се промени. Фестивал в Лугар. Това е един елитен арт-хаус, сравнително малък фестивал, който отдава внимание на младежкото кино. Първо, котка в стената, искаме да кажем, че направи световна премиера на този малък фестивал в Локарно, където го видяха 3000 души само при първата прожекция. Каква е ползата на България от тези филми? Чудесно, че има различни мнения. Получава се един дискурс, който не бива да се правят филми. Ако правиш филми за България, ти трябва да ги теснеш навън. Според мен трябва да имаме цел да правим световно кино. Наистина световно кино. Тоест най-българското кино може да се оцени и навън.